Бабчета лъжи, празни надежди, всеки обещава, всеки иска власт, а кандидатите вижте ги само. Магистрала до Марс, кръгово в небето, златната топка напред в битието. Мутрите вън, кабинета е вечен, служебен до гроба, народа обречен. Данък въздух, еврата в джоба, инфлация до дупка или глоба. Държавата купува чиста далавера, за вас бележка и нова ера. Утре ще ви оправя, днес сме мързи, Иван е трон, Фейсбук ме държи. Като е враг, от запад изгрява, рубли в джоба, лева е слава. За вас са трохите, за мен са сарай, обръчи от фирми, вечно без край. Косата бетон, гелът безплатен, премиер ще стана стилен и знатен. Баби с тротинетки, тикток е на мода, бузуджа е диско, кеф за народа. Ей, това е демокрация в този луд подкаст. Дем в един глас, абонирай се за подкаста на Дачо.